Здравейте, приятели! Сега сме с нашата пациентка Шемоляр, която преди 2 седмици оперехме поради ломална дискова херния. Здрасти! От 5 години силни болки в кръста, десния крак. Не можех да спя вечерно време. 3 години съм пила хапчета. Болките по-силни ставаха. Кръка влачех 1 месец и половина, не можех да излязам от дома. Пробва се всичко, но нищо не ме мина. Чухме за вас, решихме да дойдем и след операцията, след 3 часа, аз станах на крак. Все едно, че съм нямала нищо. Аз забравих вече. А тази парализа на крака мина ли сега след операцията? Да, най-нормално си вървя. Сега 2 седмици след операцията. Нищо не приемам. Никакви хапчета не приемам. Нямам болки. Благодарение на вас. Много е важно, че се довери на хирургията, защото повечето пациенти след 5 години се обезверяват. Никой да не се страхува да дойде. Доктор е уникален човек. Има златни ръце. Ето аз съм най-нормално си вървя, вече нямам никакви болки. За нас хирурзите най-важното нещо е да видим, че това, което правим, има положителен резултат, добър ефект и променя живота на хората. Съвременната гръбначна хирургия е минимално инвазивна, модерна, ефикасна, ефективна. Пациентите веднага след оперативната намеса стават на крака, веднага се връщат към нормалния си начин на живот, без да пият хапчета и без да се налага да правят каквото и да е било друго. Благодаря ви много.